Днесните снимачни обекти са дроздове и кошчета. Както ви казах в миналия епизод, снимането около калини често дава резултат. Най-важното в снимането на птици за мен е търпението. Така че трябва да имате търпение, много време. Другото, което също е много важно, е подготовка. Т.е. да познавате видовете или най-малкото да сте ги наблюдавали известно време. Днес аз използвам и екстендър или търмечия телеконвертор по 1.4, за да увеличи моята дължина от 300 мм на 420, тъй като не използвам никакви прикриващи се средства. Мога да съм по-далече и да не ги притеснявам пилците. Важни неща, които да запомните. Не правете резки движения, не носете слънчеви очила, защото птиците ги мислят за огромни очи на хищник. И не гледайте птицата право в очите. Това я плаши.